Сега при мен в студиото е господин Георги Манолов. Добър вечер. Добре дошли, господин Манолов. Вие сте представител на политическа партия България на труда и разума, или накратко БТР. Казвам цялата абревиатура, да не сгрешиме с музикалната група, която има същото име. Номер 23 сте в интегралната бюлетина, а вие сте водач в 24-ти многомандатен избирателен район тук в София и в Перник. Да. Какви са вашите наблюдения от кампанията до този момент? Много накратко, за да чуем и това, което смятате да реализирате. Ами, прави ми впечатление, че малките партии, тези също така новосъздадените, всичките те са изключителни. Те казват, ние нямаме естествени съюзници и затова не можем да правим коалиция. Ами, четете, интересувайте се. Аз съм им подготвил тук определени мероприятия, които трябва да бъдат изпълнени в тази държава, за да може да тръгне напред. Т.е. да бъдат изпълнени, всички трябва да седнат заедно. Това дали е възможно? Да, за да може да се промени ситуацията в парламента, защото сега, ако същите тези, които миналия път правиха правителство, сега пак да го направят, то какъв е смисъл от това нещо? Повтаряме една и съща грешка и очакваме различен резултат. И тук вината е и на хората, защото вместо 30% да са негласувалите, те са 70%. Естествено, че ще се повтори всичко по същия начин. А сега може би ще видим, може би, не знам, дали по-малък или по-голям процент на гласували, не мога да ви кажа, но дано да са повече. Аз предполагам, че ще бъдат по-малко. С други думи, това е поредните избори за парламент и правителство. Да. Парламент, който ще изпълнява тезисите, които се спускат от Европейския съюз, безпрекословно. Всички директиви. Ние сме шампион в Европейския съюз по изпълнение на директиви, въпреки че те не са задължителни по принцип. Тогава парламента като че ли се обезмисля до някъде. Да. И правителство, което ще управлява една многохилядна армия от чиновници, които ще изпълняват програма, която е против интересите на хората. Те са необходими по време на избори. Да. Те са необходими, да. И тук сега се сещам за правилото на Питър. Знаете ли правилото на Питър? Това е един англичанин, който е формулирал следното. Във всяка иерархия хората се стремат към своето ниво на некомпетентност. Да. Значи аз го разбирам така. Когато си под нивото си на некомпетентност, ти си полезен и за себе си, и за обществото. Да. За тази структура, в която работиш. Когато го надскочиш, дори може да си опасен за себе си. И сега това нещо го свързвам с кадровата политика. Едно време комунистите избираха послушни хора. Да. Послушните хора си избираха специалисти, които да им вършат работата. Да. Сега се прави същото от Европейския съюз. Каква е промяната? Промяната е никаква. Значи, комисарията от едно време сега е същия комисариат. Казахме за това вашите предложения, ако седнат всички водачи, поне на партии, на една маса и да решат проблемите до някъде. Да, това го виждам напоследък в тази кампания. Всички казват, че са уникални и не могат да се коалират с никой. Има една партия, която е супер уникална. Няма да я споменавам, хората ще се сетят за кое става въпрос, но аз бих казал следното. Ако мислите, че нямате естествени съюзници в бъдещ парламент, който да промени структурата вътре в парламента, така че тези партии, които са от статуквото, просто да изчезнат. Аз направо бих казал, БСП трябва да се закрие, тая партия БСП. Защо? Ами защото тя е безсмислена, тя не е социалистическа. Преди всичко. Каква е социалната програма на тази партия? Във визията за България госпожата спомена работник 2 пъти.
Веднъж, че трябва да се обучават и втори път, че бизнес има нужда от работници. Откъде ще се намерят тези работници, след като техникумите са закрити, образованието е под всякаква критика. Така че аз бих предложил тук един списък, ще прочета от мероприятия, които за нас са приоритети за БТР. Нека да ги чуем, защото... Да. Първото нещо, всички говорят за референдуми. Ето, нашата първа точка е референдуми по стратегически за суверена и държавата въпроси. Ето сега само да отворим една скоба. Тези дни трябваше да има референдум в Добрич заради ветрогенераторите и соларните паркове, но преди малко прочетох новината, че той вече бил под въпрос. Така че... Тя зелената сделка ще озрее в един момент. Така, значи, ето, ние имаме такава точка, която е първа точка от нашата програма, референдуми по стратегически въпроси. Тоест, това в определена форма е и защитна реакция на референдумите, защото ние няма да правим нищо насилствено. Провеждаме референдум по даден въпрос, 70% от населението казва да и ние просто го изпълняваме. Друго нещо, отмяна на валутния борд. Не е просто неприемане на еврото, защото приемането на еврото е просто по-твърд борд. И национална валута при плаващ курс. Премахване на плоския данък, премахване на ДДС, въвеждане на прогресивно данъчно облагане, семейно подоходно облагане, чете бързо, пък те ще си го гледат на запис и могат да си правят записки. Безлихвени жилищни кредити за млади семейства. БНБ става филиал на правителството. Контрол на търговските банки. Строг контрол. Ще имат право да издават не повече от 2-3 кредити и то само в левове. Държавна програма за гарантирана заетост, който е запознат или е чел нещо за модерната монетарна теория, известна у нас като теория на свободните национални валути, ще разбере за какво става въпрос. Национализация на стратегически отрасли. Пак ли се... Слушам в студията да говорят за това, обаче никой не ги пита, пише ли го в програмата им. Да. Просто си го говорят, за да спечелят гласове. Преразглеждане на всички концесионни договори, това много партии го харесват. Забрана на фирми с офшорна регистрация в България. Забрана дейността на финансирани отвън НПО-та. Забрана на частни съдебни изпълнители. Държавно гарантирано здравно осигуряване. Безплатно здравеопазване за всички. Безплатно образование за всички. Въвеждане на задължителна 6 месеца набор на служба. Връщане на началното военно обучение в училищата. Много актуално сега при тази ситуация, не? Да, ама казаха, че това не е възможно, защото ние вече сме се отказали от такава казарма задължителна. То и преди да се създаде казармата по принцип некога, тя некога е създавана за първи път, така че сега ще бъде повторение просто. Все някой път е за първи път, да. Да, все някой път ще е, да. И точно до там стигаме, създаване на боеспособна наборна армия. Подобряване условията на малкия и средния бизнес, намаляване на административната тежест върху бизнеса, въвеждане на мълчаливо съгласие в административно-процесуалния кодекс. Какъв е проблема за нас? Слушам. Проблема за нас в целия този списък е, че това всичкото е невъзможно в състояние на съюз с Европейския съюз и НАТО. Значи вие с две думи казвате, че вие сте против оставането ни в Европейския съюз. Ние винаги сме били, но това не е само цел, това просто е начално условие. Иначе всички те мероприятия няма как да бъдат изпълнени. Мислите ли, че такава ваша идея може да бъде реализирана? И англичаните нали излязаха? Какъв е проблем? Проблемът е, че много от тях сега искат да се върнат. Искат да се върнат.
Англия, колониална страна, т.е. колониалист, Да. не й беше удобно в Европейския съюз. Нямаше да приеме еврото никога. Да, по въпроса за еврото, вашето становище. По въпроса за еврото... По въпроса за еврото, значи в Лисабонския договор, член 5, мисля, че беше, пише, че всяка страна, която покрие критериите, трябва да приеме европейската валута. Да. И сега... Да, ама ето, Румъния, Полша, Унгария не приемат еврото. Да, Те си боравят със собствена валута. да, обаче те нямат закон за прякото участие на гражданите в управлението Да. и член 9, алинея 4 от него, където е записано, че не може да се провеждат референдуми по въпроси свързани с международен договор. След тяхната ратификация. Да. Значи край, този въпрос е приключен. Въпросът е такъв. Трябва да се намерят всички възможности да се използват, за да се отложи това нещо. Приемането. Защото сега казват там съотношение брутен вътрешен продукт към дефицит в бюджета. Има там редица няколко условия за РМД. Те ще ги манипулират. И ще ги приемат. Хърватия да не би да беше изпълнила условията. Приеха я. Така че еврото ще бъде последният пирон в ковчега на тази държава. От приемането ни в еврото полза имат само финансовите структури, финансовите организации. Това обикновено финансисти говорят за това, За кое? че трябва да влезем в еврозоната. Ами аз не знам. Кои са тези финансисти? Доцент Григор Царийски не говори така. Да, ама Хампарцумян говори. Хампарцумян беше лаборант в Централната комбинатска лаборатория в Кремиковци. Аз го познавам от тогава, аз също съм работил в Кремиковци. Да. Така че той какъв финансист, аз не мога да разбера. Даже сега има предположение, че може би така ще го предложат за премиер. Както и да е. Дъно има някъде. Да. Дъно някъде има. Въпросът е, че ние не можем да го намерим още, за да можем да се отласнем оттам. Защото дебатите за това кой ще бъде премиер сега вървят с силна сила, особено днес. Че той Главчев да не би да е по-добър. Мисля, че и той е кремиковски кадър. Не знам, това го казвате вие. Вие сте работили там. Поне имаше такава личност някога, Главчев, а тя е редка фамилия. Да не е някакъв роднина, някакъв... Не знам. Тази тема за тези странните фамилии не е за телевизия. Не е за през хората. Да. Добре, сега какво мислите по това, дали е необходима една нова данъчна реформа, за да има по-справедливи данъци? Ами задължително е. Значи този плосък данък е просто ужасен. Аз като фирма плащам 10% данък, като гражданин плащам 30%. И в това число не слагам осигуровките. Добре, защо трябва да не е обратното? Не да е обратното, а просто трябва... Ние сме го написали това нещо в програмата. Да. Скала за облагане. Скала за облагане. Ето в Русия, дето я смятаме за изостанала страна, защото не е в Европейския съюз, имат 5-степенна скала за облагане на физически и на юридически лица. Освен това, това, което сме записали в нашата програма, също семейно подоходно облагане. За това се говори много отдавна.
Ами, кой говори? Аз не съм чул някой да говори. Всички, когато вървят кампании, говорят за това, за повече, по-ниски данъци, особено за младите семейства, пари, за първо дете, за второ, за трето да е станало нещо. Не знам, това като спомен от социализма, Тодор Живков говореше така, нали, за младите семейства и го правеше. Сега не съм чул някой да говори за младите семейства. Обаче никой не говори какви решения се предлагат, особено за младите хора, да се развиват и да живеят тук в България. А това е много важно. Ами, демографски кризи, да не изброяваме всичко, да. Според мен задължително трябва да има безлихвен кредит за жилище за млади семейства. Или държавни гаранции, ако може някакви за тези пари. Ами безлихвен кредит. Всъщност кредита, значи ако те не го изплатят кредита, банката ще им вземе жилището. Да. Дали? Въпросът е да е безлихвен, да не се товари. Не е на 10-та година, да кажем, да се изплатили една част от главницата, цялата сума си стои още. За това става въпрос. Не знам, но вие виждате ли се в следващия парламент или сега се подготвяте за така трайно участие в изборите? Трайно участие, силно казано, ние нямаме никакъв шанс. Хората казват, че е утопия, това, което искаме ние е утопия. Всъщност утопия е за Европейския съюз. На тех това не им харесва. Добре, могат ли според вас добре да се ориентират избирателите в цялата тази информация от думи, тук там е някъде програма, няма дебат, няма нищо? Как ще решат за кого да гласуват? Ами, не знам. Те говорещите хора са много страшни. Аз преди малко гледах там в което... Да. Много хубави приказки. Хубави приказки, нищо на лице. Това сме го виждали вече много пъти. Хората умеят да говорят. Да. Какво трябва да направи България, за да се така задвижат нещата? Какви промени? Според вас много накратко, разбира се. Ами накратко, основните средства за производство, които са държавни, са някъде от между 7 и 9%. Mm-hmm. За сравнение, във Франция, гледал съм такава статистика, са 47%. От друга страна, процента на държавната администрация е 6% при нас горе-долу и при тях е толкова. Какво управлява нашата администрация, питам аз? Така е, на този въпрос. Според мен всички министерства са финансови. Да. Например, нямаме време. да. Министерство на земеделието не се занимава нито с земеделие, нито с животновъдство. Там се занимава с субсидии, с договори, с пари. Mm-hmm. Ами, господин Манолов, ще поканя да поговорим по тези въпроси, защото времето е лимитирано и той изтече. Да. Само кажете номера на бюлетината. Номера на бюлетината е 23. Добре. Политическа партия БТР.